Филип се казва. Според вас, какво е важно за едно партньорство? За едно партньорство. Какъв вид повече партньорство в живота? В живота, може и в отношения между субекти, не само в личен план. Според мен най-важно на първо място е доверието. Като, нали, за мен това е на първо място. Доверието. Удобно може да има разбирателство между хората. Както и общи интереси. Това е обществото. От какво се нуждаят според вас младите хора, за да се реализират в България и да останат тук? По-добри условия, сигурност. Какви? И стипендии, по-високи стипендии, по-добри условия за образование, по-добро образование. Това може да се... Кариерно развитие, може би? Може би да, кариерно развитие, да. Какво бихте казали на вашите връстници, за да ги заредите с позитивизъм, за да ги провокирате да се усмихват? Провокирам се усмихват и да обръщаш повече внимание на важните неща в живота, да не си губят времето, да не си пилят времето, да учат, да забавляват. Благодаря ви много. Хубав ден ви желая. От гледна точка на даване на тези позиции, които